2019. Да, вчерашката на топката. Най-хубавата. Най-хубавата. С Симона. Най-хубавата, да. Надяваме се да изглобува вече. Съжалявам, че повтарям толкова пъти, но се надявам, че е готвило. Здравейте, здравейте, много приятно. Отиваме при Ради на гости. Муа! Да. Друго си да седнеш в лимузината от черешката на тортата. Е, как ти пък? Добре.